сте? Помните ли ма? Аз смених скина. Надявам се да ма помните. Ето го стария. Сега съм на този. Смених си го, защото вече не е Коледа. Подаръците свърших. Все тая не. Айде. Да играем. Survival. Play. Както знаете, малко бавно ми зарежда, но съжалявам. Аре, по-бързо. Готово. Така. Както знаете, малко ми става бяло. Всъщност не знаете. Това беше един проблем. Оле, мале. Що се появих на остров, бе? Що така има много животни? Мале, как ще живея с тези животни, бе? Аз трябва да ги трепя. Трябва да ги отрепя просто тя животни. То много животни тука. Оле, мале. Ще избива прасетата. Айде, значи, от качалка. Айде, идвай тук. Не. С ръка айде устроено да се убият, защото те са постоянно бягат някъде. Още не е сготвим. Аз няма да го ям да изготвим, така че трябва да се направи кирка. И да оцеля през нощта. Аре, космо си ме набутала, тук ще налагам. Като полицай. Гледайте. Аз съм полицайчо. Добре. Един меч. Добре. Май трябваше да се направи лопата. Айде, давай, купай. Купай. Марка. Жалко, че нямам намеря въглища. Въглища, т.е. кол. Айде да ни греба повече тук, защото става тъмно, да не спавам на зоната. Знаете ли как ще се кача? Много лесно, сега ми трябва пръст, за да мога да се изкача. Айде да си взема малко. Тук съм тук долу. Може да ми трябва толкова сама да всеки случай ще ми трябва. Що не се направят къщата тук долу? То ще бъде мега якото. Не ми се прави тук долу. Мразим. Хора, мога да ми се спалната, ама това не е проблема. Ще сляза долу да ги убия и ще ги изтрепя. Айде. Да. Хопа. Айде бе, ще убия, ако гледаш. Аз съм лош. Хора, съжалявам, малко ми бъгва. Ма това е, защото има много животни. Тук пещера ли има? Тя е мега малката. Гледа, да бъдам някакво животни, защото много ми бъгва. Да убим примерно тази кокошка. Аре, идвай. Убийства, на. Майкото на това удара я убих. Аре, ти какво бягаш, бе? Идвай така. Видях какво стана с приятелите ти. Не бягай. На. Айде бе, идвай тук кошка така. Раснах я по газа. Пропуснах така. Мога да вземам от тях мляко, ама нямам. Да се сложим да се пече.
Или вечерта как да направим? Айде. Убийство! О! Опачка. Ще ми трябва и за легло. Вълна за легло. Аз защо не си направих един час да се събирам вътре неща? На мен ми трябва легло. Значи. Аз имам май достатъчно за легло, а? Само тук да махна той дърво и ще мога да се направя легло. Май плюс това ще не мога да направя чест. От кравата мога да се направя броня. Аз забравих, отдавна не съм играл Майнкрафт и забравих. Да си направим. И това пак не е лошо. Йеее! Бляк. Готови ми са. Сега да си направя малко дърва. Да си направя едно легло и два честа. Леглото ще купая тук. Ще го поставя. И така ще направя. Ще го сложа така. Така, сега ще ми трябва друго дърво. Ама аз вече нямам. Ще сложа така и така. Един момент. Мога това да направя. Мога да направя такова. Седих се. Ще махна той. И ще го сложа тук. Да ми стане. Добре. И тук ще слагам нещицата. Хоп, хоп, хоп. Меч ще ми трябва. И нещо ще ми трябва. Той ще ми трябва. Той ще ми трябва. Той ще го сложа също. Готово. Идеално. Сега ми трябва само дърво. Какъв съм глупак. Да си направя тук. Какъв съм глупак. Сега ми бъгва от тези животни. Глупави животни. Що има на този остров толкова много животни? Сега ще трябва да гоня всички да ги избивам. Не, то си падна само. Айде ще убия, айде, на. За дето няма да ми се бъгва, нати. Айде ще убия, айде, на. Ей, тиш. Май как се хвърлих отгоре. Ще мога да си направя още килимчета. Айде, идвай, ще убия. На. Откачалка. На. Аз що не убивам зайци? Де да убия туз? Аре, ако ми бягаш? Ретард. Искам да убия, той ми бяга. Айде, идвай тука. Айде, бе. Сега няма ми скача на леглото, ей. Сега на леглото ли ми стъпи? Само някой да ми е стъпил на леглото, ще го убия. Глупаво праси. Бил си в калта. На. Мани. Как ги разбивам, как ги давам направо. Ще отида тук да си направя. Килим. Направил съм си. Не. Айде бе, мърдайте. Кото са набутали, сякаш ще правите секс. Готово. Сега ще взема още малко да пая. Да се взема още малко дърво. Айде, падай, бе. Падай.
трябва да ми още малко дърво. Охо, там е острова на овците. Ето там има дърво. Охо, колко яйца са снесли. Дай ви излюба малки, после като ставам голем да ги убия. Това ще бъде мега по-добро. Хора, това ще бъде епизод първи. Ще ги поставя. Идеалисимо. Ама някакъв крипър такова. Хора, май ще бъде той. Бъдете здрави, че грипа ни напада. Много се пазите. Хайде, препоръчвам ви го. Чао и не ми дреми. Хайде. Да запомните той от мен, че не ми дреми.